си, благодаря ти, Нова. Рожден ден, Руми, пожелаваме ти една година изпълнена с незабравими мигове, вдъхновени и много успехи. Нека всеки твой ден бъде посеян с радост, любов и смях, а всяко твое усилие да бъде възнаградено с удовлетворение и нови постижения. Бъди винаги здрав и усмихнат и изпълнен с енергия за нови постижения. Откривай красотата в малките неща и продължавай да преследваш мечтите си с неослабваща нещо. Неуморяваща страст. Да. Да. Нека животът ти носи само положителни емоции и прекрасни изненади с много от семейството. Благодаря ви много. Подаръка от всички нас. Чакай сега малко. Искам камерата да снима. Майко, взем куфата. Да му върви по вода. Ако си пожелаете му се сбъдне. Само хубави неща да се случват. Цялото семейство. Сега се отвори подаръка. Давай, късай! Искаш ли да... Късай! Затваря очите без да го гледам. Чорапи! Чорапи са! Спасибо! Благодаря ви много, приятели! Мерси много! Мерси много на всички ме обичали! Благодаря ви от сърце!